И не говоря само за множествената склероза, говоря за всички хора. Опитах се да разбера колко са те в България. Тези, които са инвалиди. Познайте дали разбрах. Не. Между 400 и 800 хиляди казват. Ние все едно сме участвали във война, така излиза. А най-циничното в цялата ситуация, че тези хора, всъщност тази бройка има и мними такива, които взимат от техните пари. Затова искам да заразя всички с тази карма-йога. Затова, защото ако започнем да си помагаме един на друг, ние ще можем да оздравиме този жив организъм, който се нарича държава и който обвиняваме във всичко. Обаче тази държава е болна. Тя е на инвалиден стол. Тя е на милостиня. Всичко я боли. И главата, и каквото там се сетите, цялото тяло. Те не мислят. Те, държавата, не мисли, не вижда, не чува, говори. Действия трябват. И затова смятам, че понеже все още има сърце и кръв, която се движи в тази държава. И това сме ние. И това са здравите клетки. Всички ние, които сме здрави. Трябва да помогнем на тези клетки, които са се разболяли. Защото организмите имат уникалната способност да се самоизлекуват. А този организъм, за който ви говоря, в който ние живеем, е отровен отвътре. Така че карма-йога, както искате го наречете, на мен ми харесва да го наричам по този начин, е нещото, което всеки един би могъл сам да си помисли и да го прави. Да си намери мястото, където би могъл да го прави. Но не забравяйте, не трябва да има сила, натиск да бъде направен, когато го усетиш, че ти го правиш с любов и с пълна отдаденост, тогава всъщност това работи. Така, какво да ви кажа още? Аз преди време, когато всъщност с моята приятелка Калина, която е тук, коментирахме идеята за помощ, за движение, за нещо, което да правим за тези хора с множествена склероза, го кръстихме МС мога сам. Защото след като аз мога, значи могат всички. И не е нужно да имате множествена склероза, за да стигнете до това. Мога сам, освен това, означава и нещо друго. Означава мисля сам. МС означава мисля сам. А предполагам, че и тук човека, който каза, че МС означава много специално. Така че всички хора, които виждате на инвалидни столове, с патерици, хора, които залитат или се подпират по стените и не могат да ходят, това са много специални хора. Тези хора не са хора с специални нужди. Те са специални хора с обикновени нужди, като нашите. Така че просто помагайте. Карма-йога.